Ето снимай, бе. Какви ръце, бе? Водата изпраха, бе. Имаме печен чек и няма. Чакай сега, изсъхнаха, изсъхнаха. Изсивай го тук горе. Ехо! Ало! Охо. Кой е? Майко! Загаси лампите, загаси лампите, бързо. Ами не така, бе. Звъни, бейбе! Запалката, бе! Кабит! Ай, гълтай! Бит! Че да бях ти обърнали. Давай! О, лека, мойче. Направо на земята. Лази! Чакай, че аз къме. Има. Има за още един път. Има и тук, бе. По-малко човек, по-малко да има. Да го изпи. Не, Мило, не го пи. Той съм пален. Давай, брат. Искам да го изпия. Не, бе, Мило. Ти го запаля